Здравейте! Днес ще се занимаем с такъв стар касетофон маяк с вграден усилвател, като целта е да му вдъхнем, така да се каже, нов живот. За целта ще премахна механиката и на нейно място ще монтирам ето такова устройство. Това е такъв плеер, който има възможност да чете флашки и карти. Има радио вградено и има вграден Bluetooth. По този начин този стар магнитофон ще може да се използва отново. Ще го включим. За да заработи, трябва да натиснем запис. Така, оказва се, че работи и можем да пристъпим към преработка. Преди да направим това, обаче нека да погледнем набързо схемата. Ето е схемата на този магнитофон Маяк 240C. Тук долу това е платката, управляваща електродвигателя. Той е трифазен с ритъм поли. Интересна схема, изпълнена в този касетофон. Това е предусилвателя на главите с една двойна интегрална схема. Оттам сигнала минава в този ключ, електронен ключ, който превключва запис и възпроизвеждане. Всъщност ние този ключ ще използваме като в режим на запис ще може да се използват неговите оригинални входове, а в режим на възпроизвеждане тук ще го прекъсна и тук ще подам сигнал от този аудиоплеер. Като по този начин, когато се избере запис, тогава ще може да се ползват входовете, които са отзад, а когато се избере play, тогава ще може да се използват използва сигнал от плеера. Един вид селектор на входове ще направя с тези копчета. Съответно, тъй като механиката няма да има, тук няма да има силова част и този шум, който се получи, няма да го има. Тук имаме две платки шумоподтискане, които, когато е слаб сигнал, подтискат високите честоти, за да няма фъшкане в тези операционни усилватели се използват за запис, те няма да се ползват. От изхода на шумоподтискането сигнала идва на регулатора на усилване, ето на този, а нивото на запис се регулира с ето е тези потенциометри. От този потенциометър сигнал отива на крайните стъпала. Изпълнени с транзистори, прахообратен, в изхода класическа схема, като в обратната връзка на тези усилватели е реализиран тон коректор. Всъщност тон коректора е реализиран в
крайния мощния усилвател. Усилвателът се захранва с 24 волта, неговата мощност е около 10 на вата, което е толкова, колкото е мощността и на колоните. Захранването е изпълнено по много интересна схема. Повечето напрежения, които се подават по схемата, са отрицателни, включително и на крайните стъпала. Не знам защо е така, може би някаква носталгия по времената, когато транзисторите бяха германиеви, но интересното е, че например крайните стъпала са изпълнени с силициеви транзистори, но с прави силициеви транзистори. Тук има схема, която управлява режимите. Тя в случая няма да се използва. Тук са преключвателите на възпроизвеждане, запис и пренавиване. От тях ще се ползва само възпроизвеждане и запис. И общо взето това е. И така, ще пристъпим към раздобяване и модернизиране на този касетофон.
остана да проверим работоспособността на този касетен в кавички магнитофон. Включвам. В момента е в режим на Bluetooth. Но преди това искам да покажа как работи на неговите оригинални входове. Ще включим този телефон. За да работят неговите входове, трябва да натиснем копчето запис. А за да работи този плеер, трябва да натиснем Play. С това се получава нещо като селектор на входовете. В режим на запис работи и потенциометъра за регулиране на нивото на запис. И разбира се неговите регулатори. Когато натиснем стоп, независимо от това какво слушаме, музиката прекъсва. Този касетофон има два входа. Един е линеен обикновен, а другия е чувствителен. Така че в него може да се включи, например, грамофон с динамична доза или даже и микрофон. Отзад има копче, с което се превключват входовете. Когато включихме на Play, той тръгна да работи на Bluetooth, но Bluetooth ще разгледаме малко по-късно. Към този плеер има и дистанционно, много симпатично, малко дистанционно. С негова помощ ще проследим режимите. Това е радио. В случая радиото работи лошо тук, защото сигнала тук на радиото се заглушава. Това е линейен вход, тук имаме жак, съответно може с жак да включим някакво външно устройство. Режим Bluetooth и ако включим флашка, то съответно започва да свири флашката. Като тук имаме копчета за пренавиване, за пауза. Пауза има и на дистанционно. Когато работи плеера, от дистанционното може да регулираме силата на звука. В този режим регулиране на усилването може да стане по три различни начина. Чрез оригиналния регулатор на усилване, чрез това копче и чрез дистанционното управление. Съответно, тон корекциите работят във всичките режими. В режим Bluetooth ако погледнем в настройките на телефона,
в раздел Bluetooth. Устройството се изписва като GQBT. В случая то е включено. В режим Bluetooth, освен трите места за регулиране, може да регулираме и от самия телефон или от устройството, от което подаваме сигнал. Хубавото в случая, който ме накара да преработя този касетофон в такъв вид, е това, че той има към него комплект колони, които са доста добри за вида, в който се намира. Те свирят просто прекрасно и дават достатъчно голяма звукова мощност при сравнително ниска електрическа. Тоест, те са много чувствителни. С това преработката на този касетофон маяк приключи.